На фокус е един от наистина големите на своето време – режисьор, актьор, сценарист, драматург и музикант Уди Алън. Той представя 50-я си юбилеен филм «Чист късмет», който ще можете да гледате в България от 15 декември. Премиерата се състоя в рамките на филмовия фестивал в Венеция, където с него се срещна Ивелина Кунчева. Носител на най-престижните филмови награди, любим на поколения киномани, фантазьор, мечтател, неизчерпаем извор на вълнуващи истории. На 88 години той е постигнал всичко в киното, но не спира да бленува за необятни светове. Срещаме ви с смелият гений на седмото изкуство – Уди Алън. Здравейте, господин Алън. Казвам се Ивелина и съм от България. За мен е чест. О, България! Чудесно! Много се радвам да се срещнем и да поговорим за вашия 50-ти филм. След полунощ в Париж и всеки казва обичам те, се завръщате отново във френската столица, за да заснемете лентата «Чист късмет». Това е първият ви филм изцяло на френски език. Беше ли предизвикателство за вас? Да, реших най-сетне да го направя, защото винаги съм обичал европейското кино. Френското, италианското и, разбира се, шведското. Пишейки сценария още в началото, филмът трябваше да разказва историята на двама американци, които живеят в Париж и около които се върти целият сюжет. Но след това се замислих и си казах, защо да правя нещо наполовина? Най-добре ще е да създам всичко на френски език. И така, внезапно ми дойде на ум тази идея, която наистина много ми хареса и някак естествено взех решение да заснема френски филм, като онези, които съм гледал, когато бях млад. Старото френско кино беше много важно за мен, докато се формирах като режисьор в Нью-Йорк. Спомням си как всички чакахме с нетърпение да отидем да гледаме новите проекти на Трюфо, Годар, Ренуар, Шобрал и, разбира се, Рене. Това са режисьори, които много ценя, защото всички те са работили с любов. И така, аз също реших да направя филм на френски, защото ми се искаше да мога да се причисля и да се възприема като европейски режисьор. Освен това, тази лента е в знак на почит към всички французи, които винаги са подкрепили моите филми, още от самото начало на кариерата ми. За всички онези, които харесват работата ми. А и знаете, хората казват, че репутацията на кинодейците се формира в Париж, а оттам и по целия свят. Това е градът на изкуството. Точно това се случи и на мен. Затова се радвам, че реализирах този проект. Беше невероятно преживяване. Впечатли ме една мисъл в края на филма, с която изразявате вашите житейски възгледи. Казвате, че животът е руска рулетка и всички ние зависим от милостта на съдбата. Всъщност, вярвате ли в съдбата или смятате, че ние сами я изграждаме? Не, не вярвам в съдбата. Напротив, смятам, че всеки следващ миг, всичко, което предстои да се случи, е напълно непредсказуемо. За мен няма такова нещо като съдба. Има само възможности, вероятности. В живота си правиш каквото и както можеш. Учиш, работиш здраво, даваш най-доброто от себе си. Опитваш се да оползотвориш по най-добрия начин всички таланти, с които си се родил. По пътя си правиш безброй опити да успееш. Някои от тях са сполучливи. Има хора, които стигат наистина много далеч. Винаги обаче си оставен на милостта на това, което те чака за тъгала. Никога не знаеш дали няма да те сгази кола или пък да те сполети нещо по-лошо. Животът е непредвидим. От друга страна обаче, представете си, че има възможност да спечелите от лотарията. Ей така, разхождате се по улицата и ваш приятел ви предлага да си купите билет, а вие отказвате под предлог, че е глупаво. Той обаче настоява и сам ви го купува. Пожелава ви късмет. Да, ще кажете, че шансът е 1 на 1 000 000, но в края на краищата винаги някой печели. И този някой може да сте вие. Смятам, че всичко е въпрос на късмет. Животът е изпълнен с случайни шансове. А
тогава кой е моментът във вашата кариера, във вашия живот, когато сте имали най-голям късмет? Почти през целия си живот съм имал много късмет и съм благодарен за това. Още в самото начало, когато бях млад, знаех, че искам да създавам кино. Разбира се, съм преминал през много трудности. Спомням си, когато написах сценария на «Вземи парите и бягай», първият ми филм. Беше ми много тежко, защото никой не искаше да ми даде пари, за да го реализирам. Всички ми казваха: «Нямаш никакъв опит в тази сфера. Откъде да знаем, че можеш да правиш филми?» Тогава си беше чист късмет, че на пазара се появи една нова кинокомпания. А за мен, младият режисьор, който тъкмо беше приключил със сценария си, това беше добра възможност. Тъй като все още нямаха изградена репутация, не можеха да си позволят да наемат доказани и известни американски режисьори и актьори, като например Джон Хюстън или пък Джон Стивенсън. Както и аз, те също правеха своите първи стъпки. Дойдоха при мен и ми казаха, че ще рискуват, ще ми дадат пари и ще ме ангажират да създам първия им филм. Така и стана. Това беше истински късмет. Вземи парите и бягай имаше голям успех. За мен вратите вече бяха отворени. Стъпка по стъпка успях да извоювам кариерата си. Години по-късно, когато работех по лентата Matchpoint, всичко беше подготвено за начало на снимките. За главната роля бях избрал Кейт Уинслет. 5 дни преди да започнем обаче, тя ми звънна и ми каза: «Току-що завърших снимките на друг филм. Не съм виждала децата си отдавна. Какво можех да й отговоря?» «Не, няма да ги видиш. Разбира се, оставих я да се прибере при семейството си. Но филмът трябваше да започне да се снима, а аз нямах резервен вариант». Тогава за мой голям късмет разбрах, че Скарлет Йохансон в момента е свободна и няма договор с никого. Не се поколебах да й се обадя и да я ангажирам за ролята. Само за 3 дни тя се запозна с сценария и се справи прекрасно с всичко. Ей, на това му казвам аз чист късмет. Освен това, по време на целия снимачен процес, вселената наистина беше с мен. Всичко вървеше по вода и в прекия, и в преносен смисъл. Когато трябваше да вали, валеше. На следващия ден на сцената имахме нужда от слънце. И то изгря. Усещах, че няма как да съсипя този филм, дори и да се опитвах, защото късметът беше изцяло на моя страна. А за какво сте благодарен в личен план? И в това отношение съм истински късметлия. Всичко в живота ми винаги е вървяло по вода. Признавам си, не искам да се хваля твърде много, но и здравето ми е безупречно. Вече съм на 88 години и никога до момента не съм бил в болница. Нито е имало сериозна опасност за мен. Благословен съм с късмет. Още едно доказателство за това, че имам страхотни приятели, на които мога да разчитам. Имам много близки и, разбира се, чудесна съпруга. Също така и 2 прекрасни дъщери. С 2 думи нямам от какво да се оплача, въпреки че, признавам си, правя го понякога. Но всъщност нямам никаква причина. Много ви благодаря за това интервю. Аз ви благодаря. Новият филм на Уди Алън, «Чист късмет», който се разпространява от Бета Филм, можете да гледате по родните киноекрани от 15 декември.